И здравей всички, аз съм БГ и сега ще играем Майнкрафт оцеляване. Точно така, Майнкрафт оцеляване втория епизод. Сигурно пъркате от радост, защото не съм снимал кой знае колко много време. Но все пак, направо започваме, че има просто да се обясня спорта. Така, сега в този епизод вече обясня да си събера материали и да се правя къща. Лага! Точно когато това не трябва лаги, майка ти! Така. Ниха чумбърца. О. Лагваме! Така. Надявам се да се направи, че направо ще измерва много. Съжалявам, ако не си чувам като хората. Чакайте си. Къде беше? Беше... Ще сложа това. После такова някакво друго видео ще съм. Сега ще съм с видео, ще да него. Тоест, няма да се в колко време се издава с видео. Откъде идвате да бе? Как да? Ама всичко бе е супер странно, брат. Така. Възможно и да учам някъде, да се набера хубаво място на къща. Или по-добре да се правя. Айрон, браво. Айрон. Как че да е? Трябва програма. Така. Аз обикновено не казвам, че съм снимал от милиони години на това неща. То ти мразя. Искам да продължа видео да кажа това. Мразя, когато някой каже, че не е снимал милиони години от толкова много време. А пък фактически не е снимал от примерно 5 дена. И да, и това без много дразни. Просто се напомня така. Но, аз обичам да се напомня. Да, така. Аз обичам да снимам клипове. На който му харесват клиповете се абонира, на който се абонира. Решението си е лично ваше. Не му карам да се абонира, защото не съм дошъл у вас да ме плащат някакъв милион. Абонирай се, бе! Решението си е лично ваше. Дали се абонирате или не. Но... Дали, ако се абонирате, вие ме подкрепате много. Да, вие ме подкрепяте и канала ми ще развива и всичко ще развива. И между другото трябва да повдигна и въпроса, че скоро ще имам Facebook страница. Така че очаквайте Facebook страница. Да. Обаче трябва да събера храна, защото няма.
Evo sada. Собираюсь оставлю его и вышел. Да, сестра наконец практика что? Я. Как стал малый. Что агва такаве? Писаве. Vai esperta pentru agua ia cu o băiară oare. Stockholm din Braza oare. What the fuck? Arrive? Isa. Така, сега вече мога да тръгвам. Да се търся къде да правя. Аре, давай, дай. Perfetto, io bianco stato da un po'. Da prima. Guarda. Как звук таблето и таблет. Давай. Сега ще намеря някакво място на живее. Да его я. Трябва да намеря нещо, което да се прехраня. Аре, искам нещо за ядни. Хайде. Хайде, си нещо. Да, аз просто ще убра от глава. Лага се просто лева. Монстър би. Просто... Да. Да лага се. Нямам абсолютно нищо. Такова значи наблизо ще има сило. Ако има сило. Сега ще го забили. О, вау. Хари бе. Колко ще няма нещо за яди. Ако в кошията няма нищо да яди, обаче от време. О, бай. Бай, бой. Чакай сега ще. О! Това е... Сега начал се учи Майнкрафт. What the fuck?
Portugal gibi água. Gibi água de aquele Yes! Kokoszka. Ja, kokoszki. Dawaj, ale. Dziękuję. Bye, dawaj. Nie! Nie mogę to bija. Bye. Dziękuję. Bye. Okej, tak pada. Pada. O, to! Czysta! Czysta! Sytuacja to jest znowu źle. Opakiwa oglądając. O, dobry. Dobry, chowam tu, czyli monopalem. Pode estar variado depois eu Давай. Литва. Во. И хорвата вчера. Так. Добавили его. О! Ты забавил. Ты забавил.